Както не веднъж сме показвали, врачани не успяват да опазят частните си имоти от набезите на общинската администрация. Мисия невъзможна обаче се оказва и опазването на културните паметници в града. Поредното безумие на кмета и подопечните му е информационната табела, цъфнала на една ръка разстояние от Куртпашовата кула. Допустимо ли е? Кога и как се е случило това? Чуйте мнението на директора на Историческия музей във Враца Илия Стоянов и председателя на Постоянната комисия по култура към Общинския съвет Кирил Беков. Господин Стоянов, на миналата сесия на Общински съвет имаше питане от нашата група рекламата на Бинго. Има ли разрешение? Кмета ясно и точно, категорично заяви, че общината няма такова писмо, няма разрешение, рекламата е видна. Шарена, красива, на лицето на тая прекрасна сграда, театър Врачански. А питам... Питам за тая табела, кой успя да я плесне тука в почивните дни, по всяка вероятност отново безразрешително, отгоре на всичко, пред един от най-ценните паметници на културата в града ни. Кой е успя да го свърши това нещо? За съжаление, в почивен ден, без да бъдем уведомени, е свършено. Нищо против самия проект. Напротив, аплодираме го. Да. Но не по този начин. Към древността, който е свързан с културния туризъм и бъдещите туристически поток към Враца, но наистина мястото е, меко казано, неуместно. Да не говорим, че по закона за културното наследство има охранителна зона за недвижими културни ценности, в които параметри няма право никаква намеса, включително от този род. Така че не му е мястото тук. Ами тогава в кадър да вземем да помолиме тези, които са монтирали това нещо, да отидат при главния архитект на общината, да коментират, да намерят едно точно място за такава реклама и да бъде инсталирана на мястото й. Място достатъчно. Началото на паркинга в подходната линия към излаза, към пътеките на към Врацата и т.н. Града предлага достатъчно качествени места за реклама.